Господин премиер, чухте анонс, много въпроси. Аз се надявам поне половината да не ги коментираме, защото сме ги коментирали вече и само ще губя на време. Със сигурност. Обаче аз имам една молба към вас в началото. 25 минути ще си говорим. Може ли и аз и вие да се опитаме през това време да не споменем нито веднъж 3 думи? Магистрала, околовръстно и метро. Приемате ли? Не. Защо? Защото не е правилно. Защото, примерно, бих сложил девиза за нашата предизборна кампания, това, което направи лъжите на Михайлевски. Те са магистрали върху пепел. Сиреч върху пепелта на тройната коалиция ще построим магистрали и ги строим. Така че как да пропусна? Добре де. Ще направим магистрали върху пепелта, която заварих. Обаче не предозирате ли вече с тази тема? Как не? 22 години хората говорят как се избиват по лошите пътища, как не могат в София да се движат поради огромните задръствания и когато следващия април вече имат и метро, и магистрала, и южна дъга, ние да не го говорим. Знаете ли колко струва хляба? Знам, между 90 стотинки лев. За 700-750 грама. И призовавате, продължавате да призовавате българите да стискат зъби, след като картофите са поскъпнали с 200%, тока скача. Да. Разбирате ли, че дори според Световната банка 55% от българите, които са останали тук, мизерстват? Стига да им говорим за магистрали. Спрете, за да мога да отговоря. Да, отговаряйте сега. Да не говорим сега за магистрали. Искате да си карате по селските пътища. Не. Добре, карайте си. Искам докато строим магистралите да мислим за онези години хора. си карахте и ще си ги карате. А поне ме питате за картофите, ще ви отговоря питахте ме за хляб, питате ме за картофите. Моето семейство, откакто аз се помня, от дете до ден днешен, картофи не е купувал. Винаги сме си ги съдили, копали, гледали и не сме ходили в Плодзенечук да си купиме. Нито майка ми, нито баща ми, нито баба ми, нито аз. Обаче... И мога да ви кажа как се съдат, ако не знаете. Не. Трябва да се сложат на тъмно, да покълнат, след това малко с мотиката се копаят, слагат се и толкова пустеещи земи, всеки може да си насъди. Не е сериозно министър-председателя да се обръща към сънародниците си с идеята, че за това, че са обезлюдени селата, сте прав. За това, че ТКЗС-тата са били разбити, сте прав. Майка ми беше учителка, но в момента, и също копаеше, когато имаше нужда да си подпомогне бюджета. Хайде да не говорим в личното ви качество и да не се връщаме назад качество, защото вие 200% поравите и 2000 да порасне цената на картофите, мен специално и моето семейство и много, сигурно стотици, хиляди семейства, това не ги касае. Не касае. А пък хляба също ги касае, повече от магистралите. Така ли? Да, убедена съм. Сега магистралите довеждат хляб след това. Но след това. По селските пътища хляб нямат. 22 години вие видяхте, че без магистрали, без инфраструктура, без европейска инфраструктура, хляб няма. Нали го видяхте? Искате ли да... И, понеже ме питате за хляба... Ако искате да спорим, аз ще ви кажа, че... Последните 2 седмици с 70 лева на тон е паднала цената на пшеницата. Да се изслушваме? Така че и днес след обед съм правил съвещание с министър Дянков, с министър Найденов и съм дал указания, включително и КЗК да се търси, защо тези производители, които още с обявяването на вдигането на борсовата цена на зърното вдигнаха цената на хляба, сега когато с 70 лева на тон падна цената на пшеницата, не го връщат. И понеже държавата няма такъв регулаторен механизъм, както на времето Държавната планова комисия, ще направим всичко възможно да ги попитаме и да ги накараме да намалят цената на хляба, защото те нямат основание сега да държат на това ниво. Добре, чудесно. И цената на бензина падна. С малко, но падна. След срещата при мен падна с 6-7 стотинки. Мисля, че във вторник е новата ни среща. Няколко мерки има, които мисля, че ще дадат не лош резултат. Слушам. Едното е по така наречения биодизел. Включително на тази среща при мен донесоха документи, с които заводите производители на автобуси, на тирове, на камиони
казват, че не препоръчват, дори забраняват казването на такъв вид машини с биодизел. И затова сега ще предложим да се направят отделни колонки за биодизел и фактически акциза по тези компоненти на биодизела ще отпадне от цената на дизела и аз мисля, че с това доста пари чувствително ще има понижение. Отделно резерва, който държат компаниите за 90 дни, мисля, че можем да го компенсираме с държавата да стане на половина. Добре, чакайте обаче, парите, които държавата ще даде, за да държи 45%, а компаниите 45%, не са ли равностойни на това да намали, например, акциза? Не. Защото завчера еврокомисара каза, че не става. Че това е просто див популизъм на тези политици, които си позволиха да кажат да намалим акциза. Това е подписано в нашето споразумение за влизане в Европейския съюз. Да, но там и ако позволите, понеже говориме, да, подписали сме, че... Там сме подписали обаче еднакъв акциз за дизела и за бензина, което никъде в Европа го няма. Ами това, предполагам, на кандидат президентските избори доста на госпожа Кунева ще се напомни. Вие ще го напомняте като кандидат или? Не, аз няма да съм кандидат, много пъти го казах. Затова, но съм сигурен, че в тази кампания всички ще го напомнят. Нека да кажа и за картофите вече по-сериозно, защото... Моля ви, само не ми казвайте как се съдят. Да, не е срамно човек да работи, да си подпомага семейството и своето стопанство. Вие сте министър-председател и сега трябва да говорите на земеделците. И като министър-председател ще кажа, че в сряда министър Найденов ще бъде в Брюксел, заедно с Румъния настояваме от 2014 година да се изравнат помощите за европейските и за нашите земеделци. За съжаление, и там е подписано от предишните, че това може да се случи от 2016. Затова ние в сряда... Да уточним на хората, че в момента старите страни членки, земеделските производители там, ако не ме лъже паметта, вземат 2 пъти или 3 пъти по-сериозни субсидии от страните, за последните две присъединили се. Тоест, вие ще се борите от 2014 вместо от 2016. От 2016, но е подписано от предишните пак от 2016. Сега нищо друго не може да се направи. Впрочем, очудихте защото ли се? Ние и за животновъдите дотираме само с национални доплащания от бюджета. Миналата седмица, помните, 1 милиард и 18 милиона пратихме по селските ни стопани. Но тук пак, просто разбирате ли, пепелта отзад, която пепелта отдолу под магистралите, тя е пепел навсякъде. Се разбрахме да не казваме. 2007 година са ни глобили с 40 милиона, 2008 с 50 милиона, 2 пъти, заради доплащания, които са били фалшиви, нека да ги наречем. Недоговорени. Недоговорени. Излъгали. Излъгали Брюксел. И затова са ни, примерно, нашата нива и вашата нива е една до друга. Вие мерите, да речеме, 200 метра от моите и искате и за тея 200 метра аз 200 от вашите. А аз пък меря и давам от... И в един момент, като дойдат и като измерят и проверят, и казват, това е далавера. Хайде да си говорим обаче за днес. Моля ви да си говорим за днес. 90 милиона плащаме ние сега глоби заради предишното правителство. И тези 20 хиляди, които сега от 90 хиляди близо хора, на които дадохме този 1 милиард и 18 милиона, 70 и няколко хиляди са си ги получили, 20 хиляди имат проблеми. Господин премиер. И ние не можем да ги платиме, защото ако ги платиме, след 40, след 50, вече за нас ще има наказателна клауза. И аз това не мога да го позволя на земеделския за последната година министър. Е скочила за една година. Инфлацията е 5%. Вие питате нещо за картофите, аз обяснявам, вие не искате да ме слушате. Ние имаме 25 минути, разбрах. Разбрах за картофи. Дали разбрахте? Да, разбрах. Какво че аз съм влязла във вашата нива, вие в моята нива и фалшиво сме дали едни пари. И сме платили 90 милиона за тази дяволия. Да. Така. Приключихме ли с картофите? И ако и ние сегашното правителство продължим по същия начин, ще ни спрат парите. Обаче, защото предишното 2 пъти са го глобили. Обаче,
Докато сегашното правителство се бори с нокти и зъби за макроекономическа стабилност, лошите кредити нарастват, инфлацията нараства, хората мизерстват. За това се налага в качеството ви на министър-председател сега, докато ни гледат, да кажете: най-уязвимите, пенсионерите, социално слабите, майките ще бъдат защитени от държавата, или не стискат зъби още? Не, ние от първия ден, от който дойдохме на власт, започнахме да плащаме високи пенсии. От първия ни ден. Да, обаче инфлацията ги изяжда. Така, Окей, разбрахме се за това, че платихте онези 900 милиона. Сега какво правим? 100 пъти ще го повторя. Трябва да... Не случайно хората са казали: не ми давай една риба, а ме научи да си лова рибата. Ние трябва да изградиме държава, и икономика, и инфраструктура, която да ни носи риба. А не да вземеме сега готова една риба да нахраниме за един ден хората и толкова. Онези, които обаче вече не работят, онези, които вече не работят, имат нужда от пенсиите си, защото са работили през всичките тези години. Да. Честно за държавата. И затова пенсиите още с първия ден, който и инфлацията ги изяде. Ами за това сега правиме всичко възможно. Какво? И пак обясняваме, че няма как, след като мариците са дадени по такъв безогледен начин, да си изкупува от държавата тока толкова по-скъпо. 2 пъти, 3 пъти по-скъпо, отколкото от Козлодуй. Когато така безпардонно са разпилени ресурсите на държавата. Ще вдигнем... Когато сме дали за Цанков камък 1 милиард лева. Добре, кажете ми, ще вдигнете ли пари? Ще вдигнем, ако има пари. Няма да пусна по-висок. Юни. Дали е юни, дали е юли, няма никакво значение. Ако няма пари в държавата, няма да ги вдигнем. Няма да задължа следващите. Ще загубите изборите. Голяма работа. 22 години ги лъгаха българите, нито имат инфраструктура, не съм чул пенсионер да е доволен от пенсиите си до сега. Значи нито са доволни от пенсиите и от заплатите, но нямат и инфраструктура. Аз залагам всичко на инфраструктурата и, дай Боже, аз съм убеден, че стратегията ми е правилна, това в следващите години ще донесе пари на държавата, те ще отидат в хората и тогава вече можем да вдигаме пенсии и заплати. Следващите години обаче говорим. Да. Аз ви питах за сега. АЕЦ Белене. Защото сега времето напредна и разбрах, че няма да ми отговорите на въпроса конкретно. На кой въпрос? На въпроса за доходите. Очудихте ли се? Ако има пари в държавата, ще ги вдигнем. Ако икономиката и всичко, което правиме, не се сработи така, ама един средно грамотен човек, дори не е задължително да учил икономика, разбира, че от ръста сега на всички храни, горива, печели и държавата, защото тя събира данъци върху по-голяма основа. Затова и с ръководството на Лукойл разговаряхме, може би за Либия, ако стане въпрос, ще говориме. Особено след тази война, която тръгна от вчера. Горивата. Аз съм убеден, че утре борсите ще отворят и ще има голям скок на петрол. И какво ще правим? И аз съм ги помолил да помислиме за поне едномесечен мораториум върху цените в посока нагоре. Ако падат надолу, дай Боже, нека да си падат колкото може. Но това равнище да не се качват нагоре. Тоест, и се надявам, от цените, които паднаха сега с 5 до 7 стотинки, в следващия месец, независимо от ръста, договорено ли е това? Да не се вдигне. Във вторник, предполагам, ще имам отговор.